Добре дошли официално на осмата биткоин среща в Пловдив. Подготвил съм, този път нямаме гост, но съм подготвил няколко слайда, стандартни, пак да питам кой е, май сме повече стари лица, ама някой има ли за първи път на срещата? Има двама гости, специални, и един трети още по-специален отзад. Ти си за първи път, нали? Супер, значи 4-5 нови души. Така че за новите души ще мина през стандартната информация, а именно защо започнахме тези събития и защо ги правим. Започнахме ги, защото миналата година, юли месец, докато бях на почивка с дамата на лятото, и ми се отвори възможността, бяхме шокирани и двамата, да се включа в Ботев Пловдив и да водя биткоин стратегията на отбора. И именно тогава Ботев Пловдив стана уникален отбор не само за България с това си начинание, а в целия свят, защото смея твърда, че ние до ден днешен сме единствения спортен отбор, не само футболен в света, който има дългосрочна стратегия какво прави в света на криптовалутите, а не просто да прави нещо за някакви печалби за 2, 3, 5, 6, 9 месеца напред. А именно какво правим в Ботев? Приемаме биткоин плащания, разбира се, раздаваме биткоини под формата на сацбак или кешбак кампании и също така образуваме по най-различни начини, включая и с това събитие. Тук имахме идеи с колегите как да образуваме все повече и повече. Продаваме книжки, продаваме артикули. В Ботев всъщност нашите феншопове е единственото физическо място в България, където се продават книги на български. И така ходим по света, образуваме и интернационализираме бранда на Ботев. Това са снимки от Мадейра, най-голямата конференция за тази година до сега в Европа. Идния месец ще ходим в юни в BTC Праг, което е всъщност най-голямата наистина конференция за цялата година, която се случва в Европа. Ще имаме специален щанд и планираме много силна дейност, така че цялото биткоин общество вече, което ще е присъщо там, да ни запомни и да бъде въвлечено всъщност в това, което правим в Ботев и да идват тук към България. Партнираме си с глобални биткоин компании, за сега Jump3. Скоро надявам се да имаме позитивни новини, които да можем да съобщим публично и с други. Ние сме първият футболен отбор, който има собствен биткоин портфейл. И си имаме биткоин мерчендайз серия с мега якия, супер качествен мърч под наслова най-доброто те първо предстои, the best is yet to come. Един по един гол, който има желание, може тук сме донесли няколко от тениските ни, няколко от свичерите ни, да се екипира и да разпространява мисията на биткоин и всъщност важността с това, което правим в отбора. И тук няколко новини съм подготвил вече, излизаме от стандартните неща, през които минавам всеки път за новаците. Малко апдейти за последния месец, какво се случи с Ботев. На първо място бяхме приети официално в клуба на пионерите. Това е клуба, който обединява, всъщност ние сме член 30, т.е. 30 отбора от целия свят, най-старите отбори в 30 различни държави за сега. Футболни отбори се обединяват в този клуб на пионерите и Ботев официално стана член на този клуб. Именно този клуб е основан от най-стария футболен клуб в света, Шефилд, който е основан 1857. Ботев Пловдив е основан в България първия и всъщност първият продължително съществуващ клуб, 1912 година. Също така имахме много емоции в отбора покрай това, че стигнахме на полуфинал на Купата за България. Първо спечелихме първата част от полуфинал в София срещу ЦСКА. След което имахме абсолютно уникален матч на нашия си стадион. И по повод всъщност имаше толкова огромна брой хора, които искаха да наблюдават матча на живо, че стадиона всъщност за първи път от откриването му преди точно една година отново се напълни на абсолютно макс, всичко беше разпродадено.
за което и в последния момент, буквално колегите за 3-4 дни, създадоха една изцяло нова VIP зона, VIP лаунж, с около 100-150 места, ако не се лъжа, която вече си работи, нали, и за всякакви матчове, така че още повече модернизирахме инфраструктурата на най-хубавия стадион в България. И ето го всъщност съвсем кратка снимка и на пълния стадион на полуфинала и един от финалните кадри на абсолютно невероятната атмосфера, която се състоя на 1 май и победата с 2-0 на ЦСКА. И това, което сега ни предстои, всъщност е финала, именно следващата седмица на 15-ти в София на националния стадион. Ще играем финала с Лудогорец. Приканвам всеки, който има желание или описва да се включи. Ако спечелим тази купа, не само ще вземем купата, това ни дава възможност да се квалифицираме и за Лига Европа, за предквалификациите на Лига Европа. И другия така доста значим матч, който също бих ви поканил, тези, които сте тук, тези, които ни гледат на записа, именно на 27 април е последният ни матч за сезона, в който сме домакини на нашия си стадион, така че също ще... май, да, някаква стара грешки, на май месец, значи след 2-3 седмици, че е последният матч за сезона, около празниците, пак след 24 май. Така че заповядайте тогава да се насладите на невероятна атмосфера и така. Друго по-голямо събитие, нали, от към биткоин темите, нали, от предното събитие до сега вече се случи преполовяването или халвинга. Вече това е четвърти халвинг в историята на биткоин, 15-те години. Много хора, нали, го чакаха този халвинг, защото цената ще да скочи, но тук винаги се опитваме на тези събития да дадем голямата картинка, защото ние разбираме, че биткоин променя целия свят и не ни интересуват нещата, които се случват ден за ден, седмица за седмица, месец за месец. Ние виждаме години за години какво става и всеки път, когато имаме халвинг, в общи линии нищо не става или става това, което се случи сега, по-спокойно е. Ето и тук имаме по-спокойно събитие, както каза колегата. Хората не са толкова развълнувани, $60 000 вече е новата нормална цена за криптовалутата. И така. И тук, нали, днеска аз се замислих по една тема и буквално няколко слайда съм приготвил да споделя като разсъждение за... Да, всъщност ще скоча. Да. За това какво предстои. И тук ще споделя малко лична история за мен. И аз как ги виждам нещата в момента и каква възможност виждам. Значи аз преди 2019 година прочетах стандарта биткоин. Най-четената, продаваната и популярна книга на темата в света. И тя беше, може би, нали, една от големите части, нали, финалната част в пъзела в главата ми, която ме увери, нали, че това ще е нещо супер голямо. И аз тогава си казах, то цената беше примерно, беше, може би, $6-7 000, нещо от сорта. И аз си казах, окей, виждам го това, че е въпрос на време да почне да расте обратно нагоре. Виждаме книгата, че има супер голяма стойност в нея. Аз никога не съм издавал книги, не съм се занимавал с книгоиздаване, обаче съм абсолютно убеден, виждайки, нали, имайки увереността и разбирането, че то ще расте тази цена, че ако успея да взема правата за тази книга и ако ще ми струва някаква сума начален капитал, но след това аз няма да трябва да правя много, така че да се избие тази инвестиция. Просто разбирайки на къде отива света, съм уверен, че ще ми се върне тази инвестиция и, нали, ще ми остане нещо отгоре. И буквално това беше, нали, начинът, по който ми de-риск нали, в главата ми. За мен нямаше дългосрочен риск, това да го взема това решение и да реша да направя всичко възможно да взема правата за тази книга и да я публикувам. Няколко години по-късно, нали, вече имам 3 книжки общо публикувани, предстоят още 2 идните няколко месеца.
Миналата година нали, си създадах и сайта българския bitcoinready.bg по същата причина, защото нали, веднъж когато човек наистина е прекарал достатъчно време и разбере какво всъщност е биткоин и колко е важен и на къде отива, той е наясно, че той ще стане неизменна част от живота на всеки човек, на всеки бизнес и всеки ще му се наложи да ползва биткоин. И въпросът е, нали, като придобиеш това разбиране, как ти се позиционираш и какви възможности може би ти виждаш за себе си, които се откриват спрямо нали, твоите способности или спрямо какви ще са нуждите на пазара, които може би дори може някои да се виждат сега, някои могат да се видят малко по-късно с времето. Именно това е бъдещето, което аз виждам всъщност. Тук съм си приготвил един хубав слайд. Това е просто една графика, нали съм показал, в която бъдещето е именно това виждате средната цена на жилища в Америка, измерена в сатошите. Тя постоянно пада, нали? Както и като измерите цената на абсолютно всичко измерено в сатошата, цената постоянно пада. Това е бъдещето. Всичко, нали, което се измера в биткоин, ще пада. И съответно, нали, ние го виждаме това нещо, което сме тук, или които не го виждат изцяло, нали, ще го видят постепенно. И това, което ще стане, е, че огромна част от стойността в цивилизацията, която се съхранява примерно в нали, имущество и нали, ако трябва да го направим в България още по-нагледно, примерно в такива неща, хората си мислят, че една панелка нали, струва 100-200 хиляди евро, не знам дори за какви скандални, отвратителни суми се продават, но хората живеят в тази тотална заблуда, голяма степен от тях. И ние сме наясно, че в някакъв момент те ще се събудят и пазара ще ги накара реалността да разберат, че те трябва да отхвърлят възможно най-скоро тези абсолютно безполезни или почти изцяло безполезни имущества, за да ги пренесат в дигиталния свят, в един хардуерен портфейл, където могат да запазват стойност през поколения, където нали, спестяванията им работят за тях дългосрочно по нали, несравнимо по-добър начин. Проблема е обаче, че това колкото смисъл този процес, нали, колкото и много от хората тук да са ясно как отидеш нали, на борса, купуваш си, после си го теглиш към леджера или към трезора. То като го правиш нали, за първи път с 100 лева, с 1000 лева, с 2, 3, 5 хиляди лева е едно, нали? Обаче когато става вече въпрос нали, за по-големи суми, когато става въпрос нали, за спестяването на даден човек, на дадено семейство, на даден бизнес, нали, за големи суми, и когато става въпроси за различни сегменти, все пак в света, много от тези хора имат нужда от асистенция, много от тези хора имат нужда от напътствия. Било то ресурси, където да могат да отидат и да прочитат и да научат, които може да са книги, може да са видеоматериали, може да са такива срещи, но много от тях ще имат нужда и от буквално нали, консултант, човек, който да седи до тях и да им показва, и това оказвам и от личен опит. Нали? Аз лично, примерно, в смисъл, имам самочувствие, че горе-долу имам добро разбиране за тези неща, но ми е отнело време да ги науча и честно казано имало неща и тънкости, в които наистина съм предпочитал да има някой по-опитен от мен и даже съм си заплащал, ако трябва да съм напълно искрен, за да ми обясняват тънкости на някои такива неща. И от тази гледна точка, нали, аз далеч не мисля, че съм единствен. Нали. Често се случва и на мен хора да ми казват, нали, ще ми обясниш как се работи с трезора, ще ми обясниш как се работи с леджера. И т.е. тая нужда я има на пазара и все повече хора имат. Въпросът е, че примерно аз нямам желанието, че скоро нямам времето, нали, просто защото се занимавам с други неща. Но дори на хората около мен, относително малък кръг, които ме питат за съвети за сега да откликна на всички. И ми се струва, че все още, как да кажа, в момента няма такава професионализирана... В смисъл, няма такива хора, които, нали, в България пълно с финансови експерти, които ще дойдат и ще ви продадат някакви застраховки или ще ви обяснат нали, как да се диверсифицирате портфолиото, но няма все още биткоин експерт или крипто експерт, който ще дойде и ще ти... който нали, аз знам, че мога да му се обадя или някой от вас може да знае, че мога да му се обади и му го препоръча на някой и той да може да ме обучи на тези неща. Аз лично виждам възможност в това, нали, в
всеки, който има желание да се превърне в един такъв биткоин експерт, който може да се изгради бранд, който може да помага първо на близки, на приятели, който може да стане добър в това да обяснява, да насочва, било то за индивиди, било то за бизнеси, било то, нали, за организации. И съм чувал дори, между другото, тук е един от колеги, който идваше на събитието, той конкретно ми каза, те, нали, и тук говоря, нали, да, за негови познати, плащат му по 500 лева на примерно половин ден, толкова са навици, нали, просто той да отиде, нали, при въпросния двама-трима души ми каза, и да им отдели цялото си внимание, да им обясни, да им отговори на всякакви въпроси, било то за биткоин, било то за, нали, как да си пусна кодкарда, как да си пусна трезора, какво са това UTXOT, нали, как да направим тестови транзакции. Цялото това нещо, той каза, аз, нали, това пак на този човек не му е професията, той се занимава с нещо друго. Но просто, нали, те хора имат нужда. И този човек е бил в ситуация, нали, където хем, нали, имали са контакт, да я задоволи тази нужда и в случая за българските стандарти да му се заплати много добре за тази работа. Сега естествено, нали, те хора ще са му платили 500 лева за половин ден, нали. Първо, вероятно, те ценят много услугата, а според мен тази услуга ще бъде ценена страшно много, защото те хората в момента плащат скандални пари за брокери, за имоти, и за нотариуси, за всеки такива услуги, които не доставят никаква стойност. Съответно е въпрос на perception, нали, на момент, нали, в който хората ще почнат да плащат сравнимо суми за някой, който да ги съветва, нали, точно как да се управляват биткоина, етериума, криптото, стейблкоините и така нататък. Да, просто искам да споделя това, защото за мен няма го това на пазара все още. А дори в момента, нали, разсъждайки от гледна точка на Ботев, живи и здрави да ни се получават повече нещата и все по-големи да ставаме. Примерно, нали, аз надявам се в един момент, аз не се надявам, аз съм убеден, нали, пак защото говорим за бъдещето. Това не е въпрос на дали ще стане, то се случва. И в един момент, нали, аз и защо се занимавам това, което го правя Ботев, защото то е no-brainer. В смисъл, аз знам, че всички футболисти в един момент ще искат да им се плащат с биткоин. Въпросът е те кога ще го осъзнаят. Въпросът е, когато те, нали, всички искам да им се плащат, аз нямам време да бъда обяснявам на всеки един футболист. Аз нямам време да бъда обяснявам на всеки един спонсор или партньор. И от тази гледна точка за мен това е възможност за хората, които в момента, някои може би сред вас, някои, които гледат, може би някои ваши познати, защото, нали, срещам такива случаи, някой каза, аз искам да правя нещо в това пространство, обаче не знам какво, не знам как. Това за мен е абсолютен no-brainer и абсолютна нужда, която ще расте и все повече хора ще го имат. Да, просто искам да споделя това мое съждение. И така. Завършвам пак с напомняне за мърчани и с книжките. Мога накратко да споделя също, че предстоят ни, да, споделих още две нови книжки скоро. Фиатния стандарт, изчупени пари, също ще публикуваме на български. Тук правим записа, преди да приключим записа, нещо някой има ли да сподели, да пита, да вземе микрофона, да каже по нещо, което аз казах или пък по някаква друга тема? Само да допълня за това, което казахте, да се чува за... Това, което казваш, нали, за консултацията, нали, и за тези въпроси, които те първо ще изникват за повечето хора, че аз примерно много познати приятели имам, дето примерно има желание да се научи, купи си някакво крипто, някой скамър примерно му каже, аз дай 24-те думи, те му скамнат, вземат му коините, това крипто е измама и, нали, смисъл заклейми. И, нали, въпросът е, че целият му опит е един такъв горчив. Нали? И точно това, нали, също образованието на тази тема е много важно. Абсолютно. И често казвам и може би до някъде и липсата на... Да, знам, може и сега си мисля само, защото така ми се върти главата и в момента на тази тема. Може би, но точно липсата на тези авторитети в обществото, които да има, нали, които могат да напътстват за това, защото, нали, има авторитети, пак не знам, що смисъл, нали, за финансово консултиране, за инвестиции в имоти, за инвестиции в брокери, за това, за това.
крипто това го няма, нали, чак толкова, не е толкова установено. Но е въпрос на време да стане. Супер, значи започваме неформалната част. И скоро ще обявим, надявам се, плана за следващото събитие, което ще се случи, както винаги, първия вторник на месеца. 4 юни се пада следващия първи вторник, така че сме тук в Клуб Фарго.